делегация до Ватикана. Това са прословутите, казват им швейцарската гвардия. Не може да не дойдеш при папата и да не снимаш гвардейците му. За повече от 500 години се охрана на Ватикана, швейцарската гвардия. Повече от 500 години са с тези дрехи. И на тех, разбира се, цялата градодържава Ватикана, с сградата, на която и балкончето, на което се показва нашето приятелче папата.